Старт! Залепи ли се, бе? Засели се и се мяткай. На гърба нямаш? Имаш ли лепки на гърба? Айде засили се един път, се метни да е. Не искаш ли? Айде покатери се тогава. Айде, раз, два. Ей, Висулка. Риана, знаеш ли какво трябва да направим? Трябва да сложи вкъщи едно такова и като не слушаш, те залепям на стената и това е положението. Става ли? Доволна ли си? Кажи ми чао.